Никога няма да ви омръзне да гледате как расте котенцето. Още повече, че неговият растеж е истинско представление. След 8-месечна възраст, теглото му при раждането вече се увеличило от 5 до 7 пъти, в зависимост от индивидуалните особености. За една година средно 100-грамовото котенце е станало около 3,5 килограмова котка в зряла възраст. Тялото на котенцето се променя непрекъснато. Той изглежда различно всеки ден. Малкото създание, което е пълзяло при раждането, започва да върви на 4-те си крака на 17-я ден след раждането. Цветът на очите става постоянен около 30-я ден след раждането. Зрението и другите сетива се развиват, крайниците се издължават, а мозъкът достига нормалното си тегло на 3-месечна възраст. Млечните зъби се сменят с постоянни. Лесно е да се разбере защо нашето котенце се нуждае от хранителен режим, който помага на организма му да се справи с такива големи усилия за толкова кратко време и да изгради силна костна структура, поддържана от дееспособни мускули. Котенцето развива и поддържа красотата на своите движения чрез игри. Като преследва другите котенца от котилото и като им се противопоставя със салта, подскоци, финтове и париране, то представя целия си репертуар от движение. Не след дълго котенцето се научава да хваща малки предмети и да си играе неуморно, било то с нас или само. Активният контакт с котенцето е необходим за хармоничната социализация. Като се сблъсква с различни ситуации и различни хора, то ще се учи и ще става по-общително. Сега котенцето е в разгара на фазата, която наричаме фаза на социализацията. Всичко, през което то преминава и което научава през следващите седмици, ще остане запечатано в паметта му и то ще го възприема като приятно преживяване. Това е идеалната възраст за осиновяване на котенце. Сега то вече е свикнало да бъде галено от човешка ръка. Котенцето трябва да бъде осиновено след като е навършило 3 месеца, тъй като след като е било отбито, то вече има известна самостоятелност, защитено от вакцинациите и има идентификация. Маркер на ухото или електронен чип. Покупката трябва да се извърши в съответствие с местните закони. Продавачът трябва да предостави необходимите документи. Котенцето трябва да е в добро здраве, да няма болести и дефекти, които могат да доведат до анулиране на продажбата. Ако котенцето ви е дадено от съсед, например, обикновено процедурата е на приятелски начала, но пак е важно да не забравяте за идентификацията, тъй като това ще е единствения начин за проследяване, ако котенцето се изгуби. Осиновяването на котенце не трябва да е ирационален жест или импулс. Вие взимате живо същество, с което ще споделяте дълги и изключителни години. Това не е маловажен ангажимент. Преди да започнете тази невероятна връзка с котка, е добре да обмислите всичко. Отговорностите са толкова, колкото и удоволствието. Да го галите и прегръщате не е единственото условие в играта. Освен обичта, с която неминуемо ще го обгръщате, вие ще трябва да му осигурите всички грижи, от които то се нуждае, за да бъде здраво. Посещение при ветеринария, грижи за козината му, подходяща диета. Всичко това са важни неща, които ще ви превърнат в грижовни стопани. Какво котенце да изберете? Това зависи от няколко критерии. Слабостта ви към определена порода и възприятието ви за красота, разбира се. Небезизвестният Алберт Швайцер е казал, че има 2 начина да се справиш за житейските проблеми – музиката и котката. И това без съмнение е така, но изборът е ваш. Джаз или самба, едра и спокойна и мистериозна котка или дребна, игрива и шумна, чистокръвна или безпородна котка. Важно е да знаете, че поведението на чистокръвната котка ще е далеч по-предсказуемо. При котенцата физическите особености като красота на козината се проявяват едва след няколко месеца. Характерът обаче вече ще е добре оформен. Така че персийската котка демонстрира до известна степен спокойствие, докато сиамската и ориенталската котка са изключително гласовити и палави и изследват стопанина си навсякъде. Европейската котка е неизменно игрива и се приспособява към всякакъв начин на живот. Норвежката котка обича да си общува с хората повече отколкото Мейн Куун, а бирманската котка, независимо от атлетичния си вид, е изключително нежна. Абисинската котка е малко срамежлива, което не важи за нейната близка роднина сомалийската котка, която оценява компанията на други котки и кучета. Шартрьоз и британската късокосместа котка демонстрират завидно жизнерадостно настроение и хладнокръвие. Мъжко или женско? Това е въпрос на вкус, тъй като и двата пола имат еднакво поведение.
Кударакът може да обича повече от котката да се гушка, а женската котка може да е по-игрива от мъжкия. Нищо не е сигурно. Когато избирате, наблюдавайте внимателно котилото. Някои от малките котенца може да са страхливи и да отказват контакт или обратното, може да са прекалено самоуверени. Изберете котенце, при което бдителността и спокойствието вече са в равновесие и то ще се засилва с възрастта. Но може би срещата ви ще е плод на случайността. А и често любовта от пръв поглед е единственото основание за избора, гаранция за висококачествена бъдеща връзка. Преди да решите за породата, помислете какъв начин на живот ще предложите на котенцето си. В града ли ще живеете или в провинцията? Дали на котката ще й хареса да се разхожда из апартамента или ще предпочетете да изследва градината в търсене на приключения? В общи линии, персийската котка едва ли е подходяща за лудори и в кълта, а Мейн Кун рядко ще медитира, излегната на възглавница. Не избирайте котка с затворен характер, ако в семейството ви има деца. Търсете котка, чието игрив, спокоен, необуздан или любвеобилен нрав ще пасне на вашия. Ако имате куче, изберете котка, която ще се разбира с него. А ако вече имате котка, най-добре е да изберете котенце от противоположния пол. Свържете се с клуб или асоциация за развъждане на чистопородни котки, за да откриете най-добрите селекционери. Добрите развъдчици обичат да говорят за котенцата си и искат да опознаят бъдещите собственици. Не се колебайте да им зададете всички въпроси, които ви хрумнат относно породата, нейните особености и потребности. Така ще можете спокойно да направите избора си. Ако купите котенце от магазин за домашни любимци, отделете време за да поговорите с продавача в магазина, за да научите повече за произхода на котенцата и откъде идват. След като сте се погрижили за това, добре е да знаете, че котката е животно, което се приспособява изключително добре, особено когато е малко котенце. Независимо дали живеете в малък двустаен апартамент или в голяма къща, дали живеете сами или имате голямо семейство, каквото и котенце да изберете, неговото добруване ще зависи от грижите, които полагате за него. След като сте намерили мечтаното котенце, трябва да се здобиете с цялата му документация, сертификат за продажба, регистрационна карта и евентуално регистрацията в клуба на породата. Следващата стъпка е да му дадете име, ако вече не сте го направили. Годината на раждане определя първата буква на личното име, С от латинската азбука за 2007, Д за 2008 и така нататък. Името зависи единствено от вас и цялото ви семейство може да вземе участие в избора му. Можете да изберете някое модно име, но котката реагира по-добре на кратко име с звучни съгласни. Но това не ви пречи да му дадете официално име, а да го наричате с друго, галено. Трябва да се подготвите добре за този важен момент, когато донасете котенцето в новия му дом. Сложете удобна кошница на мястото, където искате да спи. Разположете котешката тоалетна в някой осамотен ъгъл, на разстояние, но да се достига лесно. Ако майка му го е възпитала добре, котенцето лесно ще се научи как да се поддържа чисто. Винаги трябва да има на разположение паничка с прясна вода, поставена на точно определено място, заедно с дажбата гранули, подходящи за неговата възраст. Но те не трябва да са твърде близо до водата, за да не ги пръска с нея. Котенцето има нужда да се храни с малки порции храна и през деня, и през нощта. През първата седмица е най-добре да му давате същата храна, с която го е хранил развъдчикът. Можете да преминете към друга храна, след като то преодолее стреса от преместването в нова обстановка. Прецизното и адаптирано хранене през периода на растеж на котенцето е изключително важно за избягването на рисковете от заболявания и малформации и за доброто му развитие. Не трябва да забравяте, че антителата, придобити от майката, намаляват, а самото котенце все още не произвежда достатъчно собствени антитела. Затова трябва да му осигурите допълнителни антиоксиданти, които да помогнат на имунната система да функционира нормално. Малкият обем на стомаха му, храносмилателните му способности, които са все още недоразвити, както и деликатните му зъби, изискват висококачествена храна, която да е много добре усвояема, а структурата на гранулите трябва да е идеално адаптирана за неговите зъби. Новодошлият се озовава на непозната територия. Оставете го да разгледа за обикалящата го среда, както и когато намери за добре. Той има нужда да изследва и да запечата миризмата си, за да се чувства в безопасност и като у дома си. Покажете му леглото му, осигурете му дребни играчки, които са подходящи за крехката му възраст. Чрез забавленията и игрите то бързо ще опознае новата си среда и безпокойството, причинено от промяната в живота му, бързо ще изчезне. С изненада ще откриете колко бързо котенцето започва да се чувства като у дома си. И дори нещо повече. Един известен поет е казал: малко по малко котките се превръщат в душата на дома.